Здравейте хора, аз съм Nightshaddow, а днес ще играем на Motocross 3, което е в Пуки. Една игра, която ние не сме играли никога в този канал. Ние в този канал сме играли само и единствено на Fortnite, но реших да пробваме някоя друга игра. Та нека започваме като цяло с играта. Тя е, може би, една от най-известните игри, които ги има в Пуки. Минахме първото ниво. Не, нямаме още други мотори. Костюми нямаме. Както виждате, ако ви харесва тази поредица с тези игри на Пуки, дайте лайк бутона, тъй като аз смятам това да бъде поредица, където играем игри на Пуки, като играем най-известните игри само. Това е първото номеране. Второто. Пишете в коментарите дали искате това да стане поредица, отново казвам. Както и дали искате да завърнем Fortnite или примерно Rocket League, някоя друга игра, примерно. Или дали искате направо да има разнообразие или искате само Fortnite да играем. Тъй като то да играем в Fortnite ще е най-лесното. Аз новият сезон, който е на Fortnite, не съм го играл, тъй като аз игра главно от другия ми акаунт, който ми е по-развит. Тъй като другия ми акаунт има доста повече скина, има 221 скина, които любимият ми може би е... Аз имам няколко любими, но Супер Хирото не е лошо. Както аурата не е лоша. Сега всички си взеха FNCS Pickaxe, но аз не си го взех, защото поне според мен няма смисъл. Тъй като вече е горе-долу като дефалт Pickaxe, всеки го има вече. Като според мен ще го върнат някакъв път отново. Няма само сега да го върнат. Пак ще го върнат най-вероятно. Сега се справяме доста добре на тази игра. И ми пишете, ако искате, може да играем и Need for Speed, която е също доста хубава игра. Вече можем да си може. Аз лично събирам за ето този. Ми хареса най-много, но пък този е прекалено скучен за толкова скъпо. Ще вече сме на 9-то ниво.
И отново реклама. Тези реклами просто са много досадни. Ама много. Терафло при поява на симптоми на настинка и грип. Тук пишете, може да играем и с някой друг човек, някой друг мой приятел на някоя игра, да не игра само аз, ако е писнал от мене. Може да извикам някой, който да оправи това положение. Това беше готино довършване. Както може да има епизоди на Brawl Stars. Но пък, то Brawl Stars по-скоро му мина времето. Brawl Stars беше се върнала, пак беше известна, но за известно време. И сега вече май не е чак толкова известна отново. Сега пък Fortnite почна леко да се завръща. Минаваме всичко без проблем. В мен обаче нещо ми прекъсна играта. Ще се оправи. Разбира се, колко по-нататък отиваме, толкова и по-трудни стават нивата. Ето тези, които са много гадни. Кръвите, които се летят. Започна да стават най-непото. Ама... Аз върших. Следващото. Това вече е трудно. Това наистина е трудно. Ние все пак минахме.
Това ще е всичко за днес. Благодаря, че гледате този видеоклип и ще се видим отново. Чао!